Здравейте, господин Лаев. Здравейте. Споделете с нашите зрители и с вашите приятели впечатления от днескашния ден. Какво разбрахте за инквизитор? Разбрах, че не тъй никакъв риск и възможностите са безгранични, което мен ме устройва изключително много. Бихте ли препоръчали подобен бизнес на вашите? Бих препоръчал на всеки, защото няма възрастово ограничение, ограничения за умения, всичко е синхронизирано да бъде лесно и има изградена система. Кое ви хареса? Посочете едно нещо, което днес най-много така на вас ви е на сърце. Че към всеки подходихте с доза уважение като наш приятел, не само като лектор. Има изградено още от началото някакво доверие. Чудесно. Какво е вашето послание към хората, които ни гледат тук? Искам да рискуват малко повече, защото мечтите с цена на време и риск. Да загърбим българския страх, който се да предприемем първата крачка. Чудесно. Пожелание, благодаря ви, много успех.